став Пулєв чемпіоном. Не брав тоді участі у цих змаганнях Роберто Камареллі. Ось що робить у нас Флоріан Бенк. Я так розповідаю, які досягнення у. Що робить румун? Дуже б не хотілося, щоб зупинявся у бій рефері, а він це робить, тому що. Szczególnie widoczny przy tej akcji. A, tak, świetny, prosty. Ulewa i chyba ta uwaga trenera lewy w tułów. Niespodziewane rozstrzygnięcie. Kot słoneczny trafił lewym prostym mocno. Lewym prostym, taki twardziej jak Skelton pada. No tego jeszcze nie było. Skeleton na kolanach, on określa, że. Отлично се развива матча до този момент за Кобрата с перфектна тактическа постройка. О, какъв ляв, ляво куршен! Край, край на тази среда!
среща, намеса на рефера. Този двубой няма да продължи. Победа с технически нокаут за Кубрат Пулев. Текъл в пети рунд, нещо, което всички... Шаг назад и удар правой снизу со стороны Пулева. Как раз 4, ну, уже 3 раунда, когда можно закончить бой намного раньше. Тем самым он оставляет какой-то шанс, да, Спроту. Что такое? Так, Спрут решил. Cornish down, looking at his corner on one knee. Joshua biding his time. And then unloading again at Cornish. Looking unsteady. Joshua looking to measure him up. Could this be gone into first? He's caught with another right hand. Now the technique that Joshua is showing at the moment is perfect. You wouldn't believe what that does in fight. Etwas zu verhindern, als selber hier wirklich ernsthaft zu versuchen, diesen Kampf noch zu drehen. Die schweren Treffer nehmen zu. Der Glaube bei Dimitrenko war ohnehin gebrochen. Es wäre für mich trotzdem eine Überraschung, wenn er über die 12 Runden jetzt mittlerweile kommt. Das hängt auch so ein bisschen davon ab, wie viel Pulev noch bereit ist zu investieren. Er muss ja eigentlich gar nicht mehr machen. Und jetzt, das war gar kein harter Schlag, in dem es 12 Runden geht. Das war nicht abgesprochen, aber die Gratulation natürlich umso herzlicher. Kubrat Pulev ist Europameister. He's just so heavy-handed, Joshua. He doesn't have to kind of take the hand. Again, Dars did well to take that. Dars is struggling. He's in trouble. There is an arm, so that's about what it is. Because Dars wasn't going to go easy. But he was hurting, and he was hurting badly. But another clinical, brutal performance from Anthony Joshua. Ustinov am Boden, muss Zeit nehmen, wird angezählt. Wird doch noch was mit dem TKO-Erfolg, vielleicht sogar dem KO-Erfolg. Kommt doch aus! Ausgezählt! Това би могло да създаде някакви... С лекота успява да пробива защита на американеца, да се пречупва. Опита ляв прав да вкара Джоуи Ейбел. 10, пада на земята Джоуи Ейбел. Удар в тялото. Мат Скелтън беше нокаутиран по този начин.
Жестока болка по лицето на Джоуи Ейбъл. Има късмет американеца, че всеки момент ще удари гонга за крана, но да можеш и да продължиш. Показва Джоуи Ейбъл. Да продължи нататък. Десен в главата на Джоуи Ейбъл. Той изглежда наранен. Още удари получи. Слушай ме, казва рефера. Прекрасен ляв прав. Още един. Кубрат Пулев сега е свален. Ще има ли нокдаун? Да. Има отборяване за нокдаун. Смее се кобрата. Вижте какво показва. Не се е предал. Не трябва да подценява. Още един 10. Пада на земята американеца. Ще бъде ли това всичко в тази среща? Много жестока болка по лицето на Джоуи Ейбъл. Тръгва да става Джоуи Ейбъл. Ще продължи мача. От до края на четвъртата част. Много, много интригуваща битка наблюдаваме. Още един 10 в тялото. Намеси се рефера. Пада на земята Джоуи Ейбъл. Кобрата тръгна да нанаси още удари. Става отново американеца и дава знак, че ще продължи. Десен в главата на Джоуи Ейбъл. Той е в режим на оцеляване. Не изглежда американеца. Апърка в тялото на Джоуи Ейбъл. Много отборяване. Трети нокдаун в рамките на този рунд. Ейбъл. Не, край. Този мач не, приключва. Мача приключи. Без значение. Всичко свърши дали... победа с технически нокаут за Кубрат Пулев в четвъртия рунд. Физически и морално. Кубрат наби пък точния момент, атакува тялото на рани Джоуи Ейбъл. Дясно круше в целта. Ето го хърватина. С разбит нос вече. Още по-сериозно тече кръвта. Много добре Кубрат се пази, когато е близко до него, случайно да не го нарани с глава. Виждали сме как други съперници на Кобрата пробват тези приеми. Като килограми по-тежък ивица Перкович. Десен в главата на хърватина, още един десен ляв апъркът в тялото. Перкович като че ли приключва този матч? Да. Не. Продължава да се буксира. Нещо размаха с ръце ивица Перкович. Една минута, да. Може би искаш да кажа, че няма да се предаде. Тръгва напред хърватина вече с тяло. Няма право да държи ивица Перкович. Продължи малко тактиката си хърватина и сега, ако бъде застрещнат от някой десен прав, няма да стане, може би. Опитва се да се задържи по-дълго време Ивица Перкович в близост до кобрата и така да печели време. Десен в тялото, прекрасна работа на Кубрат Пулев. Ляв апъркът, десен в главата, апъркът, още един апъркът. Жестоки удари по нас Ивица Перкович, пробва едно ляво круше без да гледа. В режим оцеляване Ивица Перкович, въпреки това прави опити да нанесе удари. Сега една дясна балтия. Заключителни секунди до края на рунда. Много по-отнес Ивица Перкович в тази част, но продължава да се държи. Край на тази част. Матчът приключва като че ли, да, точно така. Отказва се Ивица Перкович. Победа за Кобрата, юбилей на 20-та. А в неговата кариера лесна задача за Кубрат Пулев. В момент този съперник пак е опит за него, пак е игра. Кубрат Пулев! И вече той се държи.
4, 5, 6, 7, 8, 9, get out! Are you Красен ляв прав, отново кобрата изпревари Самуел Питър. Десен прав. Не се получи. Крушето предупреждаваше и Ули Вегнер. Ляв прав в целта. Отново и отново. Десен прав. След това и лява круше. Много бърза комбинация на Кубрат Пулев. Намираме се едва в третия рунд. Виждате как той е видимо изтощен в край на тази част. Някакъв проблем за Самуел Питър има в неговия ъгъл. Не изглежда никак добре, проблем с ръката му. Се лака, той се обърнал с гръб. Ще продължи ли мача? Не! Двубоят приключва точно в този